Здравейте, казвам се Тодор Малинов, работя в Brother Security Group. Нашата фирма се занимава с контрол на достъп, видеонаблюдение и СОТ. Имаме обекти в цялата страна. За приложението During Care научихме чрез нашите партньори и колеги от BitTel на едно от тяхните събития. Приложението During Care намаля заетостта на техниците, те се чувстват по-свободни, по-успокоени, както и за нас, съответно намалят разходите по тях. Приложението During Care разполага с много функции. Една от функциите, които на нас ни доставя голямо удоволствие, е това, че имаме доста клиенти, които имат доста обекти и ние ги обединяваме в едно приложение, с което те виждат всички тяхни обекти. Нашия работен процес, както ползваме приложението During Care, намали разходите, увеличи свободното време на техниците и тяхната заетост. Не сме ползвали други приложения, освен приложението During Care. Останахме много доволни и очаровани от приложението. Смятаме да продължим работата с него. Едно от хубавите неща на приложението During Care е, че е безплатно. Приложението During Care ни помага да спестим разходи относно човешкия фактор, относно придвижването в града, извън града. Това нещо всичко става чрез приложението и сме много доволни, защото нямаме допълнителен ресурс. Искам да препоръчам на всички съдружници да ползват приложението During Care. Страхотно е и работи безгрешно.